Мечта на Доника бе да посетим котешкото кафе във Варна. Направихме предварителна резервация за ден и час и с нетърпение очаквахме момента. Като семейство, живеещо с котка вече 14 години, ви е ясно, че обожаваме мъркащи четириноги и нямаме нищо против да се разхождат около нас и върху нас. Котките бяха много спокойни, дори котката с предупредителна червена кришка не създаде проблеми. За първи път докоснахме котка безкозина, така наречената порода сфинкс. Пробвахме да се играем и с другите котки, но нещо не бяха в особено игриво настроение. Отдавам го на опашките хора, които чакат за тях и нормалното им отекчение. Престоят ни в частта с котките бе ограничен до 2 часа, които са достатъчни да осъществим контакт с всяка една. Входа е 12 лева на човек с включена консумация на една напитка.